Здравейте и добре дошли в днешното видео. Аз съм Кристина и днес ще си говорим за моите любими 5 продукта за месец декември. Повечето от тях са за коса, така че ако ви е интересно, продължавайте да гледате. Първото нещо, което всъщност не използвам много често, гледам в наистина крайни случаи да използвам. Това е сухият шампуан на Sayas. Открих го съвсем скоро, преди това съм ползвала на Батист, мисля, че се казваха. Те са по-бюджетния вариант, въпреки че и този също се води бюджетен. Ако не се лъжа, цената му беше 7-8 лева. Извинете ме, ако бъркам, просто не е купуван сега, ами през декември. Уха е доста приятно. Впръсквам си от него, разтривам в корена. В случая този е за шампуан за обем. Когато се случи така, че не съм имала време да я измия, този шампуан ме спасява много. Както знаете, русото много изтощава косата, така че следващото нещо за коса е ето този крем от Миаманте. Наистина е страхотен. Това ми е, ако не се лъжа, 4-та или 5-та опаковка. Може би 4-та. 4-та опаковка. Бях спряла да го ползвам, да изпробвам нови продукти. И бях си дала пауза от него, но през декември си го закупих отново и не съжалявам. Първо, че уха е страхотно. Второ, прави косата много мека. Наистина много лесно се разрезва след нея. След това я суша. Първо на влажна коса си намазвам от този крем. Слагам много малко от него, защото в противен случай на мен ми оттежнява косата. Аз, тъй като моята коса не е много плътна, по-тънка, избягвам да нанасям в корена, защото много бързо ми се омазнява косата и трябва да я мия после пак. Следващото нещо е ето това олио от Moroccan Oil. Първо, уха и то невероятно. Страхотно е. Наистина не всички олия за коса ми харесват. Ползвала съм и други, но това е страхотно. От него също слагам много малко, но слагам отново изключително малко и само долу в краищата, но косата става страхотна след него. А за аромата няма какво да коментирам. Тези от вас, които са го ползвали, между другото ще ме разберат и знаят как ухае. Продукт номер 4 за тяло е ето това масажно олио от CLC. Страхотно мирише. Наистина е невероятно. Хубаво се разнесе кожата, не оставя мазен филм кожата, буквално го изсмуква. Много ми е любимо, както виждате вече колко съм изразходвала от него. То е страхотно, може да се нанася както върху суха кожа, в момента, например, така и след баня. То ми е от коледната кутия, която беше лимитирана на CLC. Беше в нея. И последният продукт, който е също за тяло, е ето този парфюмен мист от Sol de Janeiro. Какво да ви кажа? Сякаш мирише малко по-сладко, но ми харесва как мирише. Обикновено не харесвам сладки аромати, но този наистина ми харесва много. Съм изпръскала вече. Ето тук може да видите колко. Уха е страхотно, наистина. Много ми харесва. В номер 40 те имат, между другото, много различни, но този е страхотен. Този ми се беше паднал, между другото, в коледния календар на Douglas. Може да погледнете видеята в Instagram. Там имам такава поредица. Така че това са моите 5 продукта, топ 5 продукта за месец декември. Наистина съм много доволна от тях. Някои от тях съм ги ползвала и преди, някои от тях сега през декември за първи път, но съм останала доволна, така че ви ги препоръчвам. Споделете ми в коментарите кой от трите продукта ви харесва най-много и дали сте го ползвали. Също така ще се радвам да ми напишете и какви продукти вие използвате. Се радвам да прочета и много благодаря, че останахте до края на това видео. Ще се радвам да се абонирате за каналът ми, да натиснете кампанката, за да получавате известия всеки път, когато кача ново видео. И също така да харесате това видео, така ще ми покажете, че съм ви полезна по някакъв начин с това, което споделям и правя. Благодаря и ще се видим скоро!